evoking a black and after these unbelievable attractive predacles. What if it treated me as a drone? Sakraka, Sakrata. What a what's a pretty Sakrata. What in it, what's a data? Rather lady, what's a data? Satekita. Rataka, Sakrata. What a day, Pradava. What if a post at a gate, Pradava? What a day. Musla, what a block like a shabuta. They might be the pizza pie. What if pretty they sacrifice? Pretty pretty blue sabu. Strata papa bitch, I can be the proper monster. What the fuck up what did take a one really cool? What if you take a boss up? What if you drop me a shot take a back? Deep what they need about the fridge. Rather much take a boss up on the house. They don't know they made it. What did they walk like away? They make all of my soul. Rademosa popoposa de. За живота си давам без да прекалявам в обяснението. Моите думи раздавам, последва им значението. А то не е празно, е за теб. Дали ясно е, че себе си слушам? Когато за мнение става въпрос, бъди мой гост. За мен човек прост няма, има само недоразбран от другите. Но майната му всеки сам на този свят е. А това кой прав е, едва ли някой може да каже. Болна глава, какво си мисли тя по дяволите? С ногти нека стърже моята душа, нека съдбата му ще го върне бавно и полека. Газ, гъствък, пръсти толкова. Въпросът свършене и това, което правиш, изглежда недовършено е. Говоря за разбирането, аз ти казвам това, а друго асимилирането е. Край, предадено, недоразбраното върни, но вярвам в теб. Така че продължавай да бъде всичко спомен с нет. Някак си справям се не толкова добре, но не подавам се, не. Ако шаманката каже сега разпявам се. Пръсти толкова, въпросът свършен е. А това, което правиш, изглежда недовършено е. Говоря за разбирането, аз ти казвам това, а друго асимилирането е. Край, предадено, недоразбраното върни, но вярвам в теб. Така че продължавай да бъде всичко спомен с нет. Някак си справям се не толкова добре, но не предавам се, не. Ако шаманката иска вече, разпявам се. Припев.
изглежда недовършено е. Говоря за разбирането, аз ти казвам това, а друго. Асимилирането е край предадено. Недоразбраното върни, но вярвам в теб. Така че продължавай да бъде всичко спомен заснет. Някак си справям се, не толкова добре, но не предавам се, не. Ако шаманката иска вече, разпявам се. Забулени тайни, тонови звуци от места незнайни, трите надайни и ето стремежа ми да правя шум изписан ми е на лицето. Като дете съм щастлив, когато мога да направя цветен живота сив. Музикален вирус разболял ме с силата на хив. Продуцента ми грижлив, дава ми мотив да настъпя по мазола. Ети меломан с фалшив, на качество сме синоним. Когато можем да създаваме грехота да спим. Затова дързай, експлодираш бич, ама не спак направи. Йоко вика ми предай без да връщаш. Като сестра си ми, защото искрено изкуството винаги прегръщаш. И няма как да не стане и режеш двени този трак. Страна на свити мъни съм решил да го играя винаги солта шак. Back the fuck up, спрайт като не ме кеф, ще си пия севанап. Молокемп ме изкушава, а не молокап. И спомена не избледнява, и спомена не избледнява. Дай на италиански. Mi piace italiana, cuhnia. Дай на испански. Que tuta se coño, puta madre, pendejos. Дай на гръцки. Sirtaki, taverna. Лакаримасука. За кой си дошъл? Дай на добречлийски. Я попей малко. Аз съм тук много добре. Всеки божи ден твърдиш, че има стил. Ако питаш мен, просто си препил. Музикант си бил, честит 1 април. Мил, ако си е хип-хопа, моля, стига се творил. Усещам, искаш да си български пирил. Дерил си обаче, си пиле на грил. На рапета с комплекси с отряда влизаме в дил. Стрими и Токио, мразаш там бас хервил. Теродактил, еволюцията ти бавна е като каруца пресил. Тротило дуци в главата си за теб съм скрил. Кралил съм цел срещи с по-добри от теб, пък и на тях отите съм зашил. 200 микрофона в гъза ти малко ти е. Шът те в ушите много пъти. Малко ти е. Тримата ми мачка пак гласа ти. Малко ти е. Си се ражда рязко, а ти от 10 злоти. 200 микрофона в гъза ти. Малко ти е. Шът те в ушите много пъти. Малко ти е. Тримата ми мачка пак гласа ти. Малко ти е. Си се ражда рязко, а ти от 10 злоти. Всеки божи ден твърдиш, че уважаваш. Ако питаш мен за никакъв хуй не ставаш. Даваш мило и драго да се продаваш. Награди да притежаваш. Че си смешен се издаваш. Май не си така, за какъвто се представяш. Пред моите песни мишка си и в киле решаваш. Решаваш ли
Харесвам пишко и след третия час разговор почна да прави. Ти не режи отдавна сериозен. Теорията момчета. Няма си последни. Толкова въпроси свършене. Това, което правиш, изглежда недовършено. Говоря за разбирането, аз ти казвам това. А на другото баса. А на третото. И в един момент, като усетиш темпото са още 120. Като се усетиш, ще отворя от 4 софтуера за пълни глупости и то свършва. Дай. Какво да е? Тиши. Инсталация какво съм. И тъй като влезеш в форумите и да бълваш. Събрали сме в вече. Събрали сме се, само трябва да се събудим. И почваме да мразим. Металите. И сяваме дисреспект навсякъде. Целият хейт връстълбухим. При работата до бой вече голям респект. 0,5. Те с папараци. Така се смята. Вие да не сте от организацията, Че няма го кажеш никъде.